Виж, Вяра. Виж, това сме аз, ти на нашата сватба. Виж, отзад е майка ти, сестра ти, а тук сме на къмпинга в Синеморец. Винаги си искала да прекарваш летата си в Синеморец, Вяра. Виж, това сме аз, ти и малката Лора. Винаги си искала да имаш дъщеря, която да се казва Лора, нали, Вяра? Виж, тук сме аз, ти си в 9-тия месец след ремонта на нашата къща. Ти винаги си искала да живееш в огромна къща, да имаш голяма градина с цветя, за които да се грижиш. Виж, тук сме аз, ти... Чакай. Така ли изглежда щастието, Мишо? Да. За мен да. Така, извиняй, може само малко по-тихичко. И да те питам, то синтесайзер има ли някакви цигулки? Има. Добре, дай да ги чуя. Да. Добре, малко го намали. И ги редувай, тънко, дебело, окей? Аре. Така. Идвайки си запахтяна, вечерта, веднъж, Джени вир водица стана, цъфнала търъж. Джени зъзне цяла, Джени пламва, изведнъж бърза, мокра до колени, цъфнала търъж. Ако някой срещне някой и целуне този някой някога, веднъж, то нима ще знае всякой, де кога някой си целунал някой. Цъфнала търъж.